Искам първо да благодаря на всички членове на управителния съвет за доверието, което ми гласуваха да стана председател на управителния съвет. Знам, че е една изключително голяма отговорност, която аз съм готов да приема. Надявам се с моята, по начина по който да работя, с моят професионализъм, да работя, както работеше Иво Тонев. Надявам се заедно с неговата подкрепа, с подкрепата на собствениците на клуба, клубът да бъде и да продължава, да бъде финансово стабилен, такъв какъвто в момента. И се надявам с нашите решения, които взимаме на управителния съвет, да бъдат най-точните, най-верните за успех, за бъдещия успех на Левски. Няма да влизам в подробности, само ще ви кажа едно нещо. Целта тази година пред Левски е спечелване на шампионската титла, спечелване купата на България и достойно представяне в евротурнирите. Няма да влизам повече в подробности, ще ви запозная с реда на управителния съвет по точки. По първа точка разбрахте избор на председател на управителния съвет. По втора разгледахме предизвестието за прекратяване на договора, депозирано на 6.6.2016 от спортния директор Георги Иванов. Съгласно член 76, алинея 9 от устава на професионалния футболен клуб Левски. Разгледахме го и бяхме единодушни в гласуването да дадем възможност на Георги Иванов да продължава да се развива там, където ще бъде, там, където ще отиде. Искам да отворя една малка скоба и да кажа няколко думи за него. Имайте предвид, че като член на управителния съвет направих всичко възможно да задържа Георги Иванов да остане като спортен директор на Левски. Рядко се намират професионалисти като него в България с всичките грешки, които евентуално е допускал, защото няма безгрешни хора. Георги Иванов беше изключително ценен спортен директор на клуба. И аз съжалявам, че в момента не може да работим заедно и няма да продължим заедно. Но се надявам такива хора като него да може да ги намерим и да работят в Левски, защото те са нужни, защото те трябват на отбора. Пожелавам успех наистина от все сърце и се надявам един ден отново да работим заедно. По трета точка. Представяне на програмата и запознаване със състоянието на представителния отбор от старши юниор господин Петрович. Ще ви кажа някои неща. Предполагам, че знаете, че лагер сбора започва от утре. Ще бъде 2-3 дена ще се правят изследвания и след това ще замине отбора за Правец, където ще изиграе няколко контролни срещи, заедно с мачовете в София. И последният мач, който евентуално в програмата го имаме, е на 10 юли. Няма да казвам отборите. Така че някъде около 5-6 мача ще бъдат изиграни на този лагер сбор. Футболистите, на които Петрович за сега ще може да разчита, са 14. Прибавяме 7 юноши на Левски, означава 21 футболисти. Мога да кажа, че освен Деса, който подписа вече договор с Левски, преди малко вече имаме ново попълнение, нов футболист. Това е Димитър Пиргов от Славия. Преговаряме с още 2-3 футболисти, които не са българи, но за подробности може да ви запознае единствено Любко Петрович, защото на него сме дали абсолютното право той да преговаря и да движи селекцията. Аз съм човека, който в момента му помага. Така че това, което трябва да знаете,
вие журналистите. Няма никакво вмешателство на чужди, на външни, на каквито искате хора в селекцията на Левски. Левски. Преценката единствено за футболистите ще бъде на треньора и на помощник треньорите. Какво мога да допълня? Говорихме и за спортен директор, защото сигурно ще има такива въпроси. Обсъждахме имена. Има голяма вероятност да имаме и спортен директор. Не мога да ви кажа като време кога, но ми се даде мандат да преговарям с хората и имената, които ги обсъждахме горе. И се надявам съвсем скоро да мога да дам отговор на всички членове на управителния съвет и да имаме евентуално спортен директор. Също се отнася и за главен скаут, който е необходим на отбора, за да може да се работи още по-професионално и още по-добре и в тази част.